Здравейте на всички, аз съм Пилето Music, снимам това видео от новия си акаунт. Нека ви обясня защо направих нов акаунт, как започнах моята музикална кариера, може да не го разказвам. Въобще, защо се преместих на друг акаунт? Към миналия акаунт Пилето Music, който вие го знаете, изгубих пълен достъп към него. Пробвах се вече половин година нещо да направя и не успях. И реших да създам нов акаунт, да пренеса абсолютно всичките ми видеа от Пилето Music. Не всички видеа, всички песни, така да. Абсолютно всички песни да ги пренеса и да почва да правя нови песни. И да заснема също това видео, че да ви обясня защо съм на нов профил, защото някои хора могат да си помислят, че съм копирач, могат да ми пускат страйкове, а след това може и канала да ми изстрелят. А всъщност... Добре, хора, ще ви казвам чао, очаквайте нови песни. Какви може да има в скоро време нови песни? Може би Мравки в хотела или На поляната. Ще реша кои да направя, може и да не ги правя. Червен горилчо.